какво направи пак? Днеска съсипам ден. А? Съсипаме ли неделя? Добре. Много те обичам, бе. Ще ме дразни. Къщи? Какво стана, бе? Искаш да се сипиш неделя? Утре побити. Оле, страх ме днеска да се сипа неделя. Оле, страх ме да се сипа неделя днеска. Какво ще прави? Ама много ме страх. Той днеска съсипал неделя днеска, виж. Неделя, нали? Аз много те обичам, бе. Утре, Той днеска съсипал неделя, нали? Майка ти. Страх ми да съсипам днеска неделя, ще стане страшно. Да. Георги съсипа неделя и имитира нещо както. И долу и горе. Не умей да се дразниш мен. Ка мене страх ме. Да се неделя. Страх ме. Аз съм Кармен. Ма.